Вдигни темпото, увеличи печалбите. Темпобет. Меко центриране на Спас Делев. Топката е свалена с глава на границата. Наказателното поле и страхотна намеса на Ивайло Василев. Тя бе свалена с глава и от границата на наказателното поле. Спас Делев направи нещо много красиво. Удар от воле. Протегна се Ивайло Василев и успя да задържа топката между трима. Сега връща назад. Това може да бъде опасност. Удар! И това е 0-1. Сензационно начало на матча. Гостите от Севлево повеждат на стадион Българска армия след една много добра индивидуална акция. Не действаше особено убедително срещу него. Вижте как беше литнат Коце Стоянов от Цветомир Панов, който насочи топката в близкия ъгъл на Райсен Боли. И вратаря на ЦСКА можеше да се намеси по-добре, имайки предвид, че топката влезе в близкия ъгъл. Вратарска грешка в тази ситуация, разбира се, и защита го спринтира Цветомир Панов. Какъв предпочитал удар от дистанция, който не беше лишен от логика, и добра намеса този път на Райсен Боли. Хубав удар с глава и това е гол! Червените изравняват в 23-та минута. Заспаха защитниците на Видин Мараковски след изпълнението на корнера. Техния вратар Ивайло Василев ще взел добра позиция. Гледаме повторението. Фалцово центриране към него. Крачулов насочи топката с глава по обратния гол. Така срещу Видима. Сега възможност за втори гол и това е 2-1 за ЦСКА. Спас Делев прави резултата 2-1 след прекрасно центриране от дясно. От началото на сезона Грегори Нелсън достави тази топка около точката, за да краде тази топка, центрира и това като по чудо не стана. Трети гол за домакините. За отбора на ЦСКА Спас Делев веднага с подаване към Жуниор Мораес, който опитва нещо изключително технично, и аплодисменти за възможности за тима на ЦСКА. Какво се опита да направи тук Спас Делев, дали да отправи удари или да центрира, не стана много ясно. Строви се, че пробва техничен удар, предизвика доста дискусии. Истината обаче поне от първото повторение е, че Христо Господинов препречи пътя на Грегори Нелсън. Чудесно двойно подаване тук. Зико не е в засада. Забави се Зико след това удар и това е аут. Повярвам, перфектен пас тук, между другото, през центъра на отбраната. Боли реагира бързо. Руф, решително намеса. Все пак атаката на ЦСКА не е приключила. Възможно за трети гол. Това е Жуниор Мораес. Не просто намери Жуниор Мораес, чийто удар мина малко над напречен. Грешка сега, възможност за ЦСКА, да видим дали ще се стигне до гол в тази ситуация. Да, това е 3-1, всичко вече е ясно. Ивайло Василев с право се кара на защитниците пред себе си, а Яни Зико ознаменува добрата си игра с красиво попадение. Шести гол за Яни Зико от началото на първенството. Сега нещо интересно ще направят футболистите на ЦСКА. Демонстрират завидни танцовални умения. Очень много добре. Зико тук показва своята техника и най-вече много рязкия си удар. Истината е, че Зико отбелязва шестото си попадение от началото на сезона. Сън може да шутира. Има пространство. Страхотен удар на Грегори Нелсън. Ивайло Василев с една ръка успява да избие. След това удар в напречната града, но сякаш има дуспа. Виждате го на близък план. Междувременно Зико бележи 4-1 за ЦСКА. За да го потупа по рамото. Ето го изпълнението на Яни Зико. Наистина имаха известни спи. Така, червените отново са на път да сътворят някоя новина около тима. Ето, заради това отиграване се стигна до дуспата.